са телефонните. Малко тъжна е тази наша обична. Ако аз заговоря, ти го среща мълчиш и не мога да видя най-добрите очи. Ако ти заговориш, аз не мога така с моите длани да стопля твоята малка ръка. Как изгрява не виждам върху устните смях и не мога да стигна с моите устни до тях. Ти ще дойдеш тук, аз зная, нещо ме боли. Най-далечно от разстояние е други твое.